Господин Кишишев, виждаме доста млади момчета. На младостта ли ще заложите в атаката на втора лига или те ще трупат същевременно опит покрай тези, които са с по-голям стаж? Ами това е един процес, който се опитваме да го балансираме, млади, млади и опитни. Мисля, че последната година отбора имаше доста опитни футболисти, но по-малко млади. И може би там загубихме леко баланса. Така че сега в момента има доста млади момчета, които просто са млади на години, но имат вече опит, някои от тях и в Б група. И надявам се наистина вече да са изградили характер и желание да побеждават във всеки един матч. Защото нашия отбор ще бъде такъв, че трябва да побеждава във всеки един матч. Както каза господин Томов, прекратяването на първенството спря устрема на отбора. Доколко тази пауза ще се отрази и върху мотивацията на момчетата или те ще влязат в подготовката с голям заряд? Ами ние, след като дадаха възможност да се тренира на открито, ги събрахме момчета и между 10 и 15 дена тренирахме, защото е много трудно да почнеш една подготовка след 3 месеца почивка. Може да е имало устрем, но това е някъде отзади вече, застанало зад нас. Нека да го покажем този устрем сега и наистина да влезем в шампионата така, както трябва да влезе един отбор, който иска да побеждава всеки един матч. След края на есения полусезон казахте, че освен с качества ще селектирате и футболисти, които имат амбиция и мотивация, за също така и психика за отбори с амбиции. Какъвто е Черноморец, успяхте ли да селектирате такива? Значи, футболисти с характер, с лидерски качества много трудно се намират. Надяваме се. Това отсъстваше при нас последните 2 години. И надявам се тези момчета сега някой да поеме отговорността и да тропне по, как се казва, по масата и да покаже, че ще дърпа каруцата напред. За съжаление го нямахме последните 2 години и това ни наистина изиграваше лоша шега. Надявам се дори с тези млади момчета да се прави този лидер, който да дърпа отбора. Черноморец получи ли покана за участие във втора лига? Черноморец не е получил покана.